Жителите на град Болгар в съвременен Татарстан са клонк от прабългарското дърво и имат общи корени с българите, предвождани от хана Спарух. През последните години жителите на града се интересуват все повече от древния си произход. Госпожа Манджукова прие в своя кабинет волжките българи, като ще им помогне за побратимяването на град Болгар и българските градове Панагюрище и Плиска. Това, че днес ние сме тук, това е една от задачите на нашето идване тук. Именно да разкажем за това, че историята на българите от България и на волжките българи има много общо. На 21 май тази година в град Болгар ще се проведе международен фолклорен фестивал с участието на български народни състави. Самите волжки българи пък ще участват в фолклорния фестивал в Панагюрище след броени дни. Децата от Болгар биват обучавани в българщина, като с радост ще поздравят гостите на фолк фестивала в Панагюрище на чист български език.